Здравейте, YouTube! В това видео ми се иска да разкажа за едно от няколкото неща, които смятам, че сериозно създават проблеми на мъжете в днешно време и създават трудности при формирането на връзки с жените. Тези неща ще се постаря да ги разделя в няколко видеа, за да не става твърде дълго. Темата на това видео е по-конкретно. В живота има някои неща, които са много подобни и много приличат на състезание. И не просто приличат на състезание, а реално са форма на състезание. И въпреки, че някои хора това може да им хареса и да не са съгласни, с което имат абсолютно право, има неща в живота, в които няма как двама човека да са на първото място. Няма как двама или трима или десетима да победат. Има ситуация в живота, когато само един печели. И една такава ситуация, един такъв конструкт, така да се каже, са социалните роли. Какво имам предвид по социална роля? Социална роля е позицията, която някой заема в дадена система или в взаимоотношения с други хора. По отношение на социалните роли, нерядко, за да я заеме някой една социална роля, тя спира да бъде налична за другите. Спира, така да се каже, процеса на подбор за тази роля, докато някой я заема. Това не важи само за връзките с жените, това важи и за професионално отношение, това важи по отношение на обучението, това важи в спорта, в взаимоотношенията с приятелите, приятелския кръг. Когато се заеме една социална роля, докато тя е заета, обикновено друг не може да заеме. За да участва някой, трябва да има свободен стол в дадено социално взаимоотношение. Това е изключително важно, както ще стане по-ясно малко по-нататък, когато става дума за взаимоотношенията с жените. И защо се спирам на точно тази тема? В заобикалящия свят, не само с хората, които общувам, не само с опита ми с клиенти, но ми прави впечатление и в интернет, и в различни предавания, колко много мъже казват, че се отказват временно или някои дори не временно да се занимават с различни неща в техния живот. Но някои хора се отказват да се занимават професионално, предпочитат да не се развиват професионално. Някои мъже ми прави впечатление, че се затварят в себе си и не комуникират с приятелите си, с социалния си кръг. И смятам, че това е много сериозен проблем. Това, че някой не е успял да вземе мечтаната от него социална роля сега, не означава, че няма да може да вземе в някакъв бъдещ момент. И също така смятам, че има много какво да се направи за това и човек да успее да вземе желаната от него социална роля, вместо да се отказва. Надявам се това видео да е било полезно.